В районна избирателна комисия Благоевград тази сутрин получихме така наречените шаблони, които по съществото си представляват точно копия на бюлетината в нашия изборен район, първи Благоевградски. И както може да видите, на самите материали с брайлова азбука е изписан на изборния район в горната част на бюлетината. Отразено е, че това е полето за преференции, а тук са изписани номерата на всяка една от партиите, която участва в предстоящите избори. Тоест, избирател, който има проблеми с зрението, ще използва този шаблон, наложен върху хартиената бюлетина за гласуване, така че да може да се ориентира, използвайки специфичната азбука за незрящи, кой е номера на предпочитаната от него партия и съответно кой е номера на кандидата в полето с преференциите. 90 на брой са тези шаблони за цялата област Благоевград, като РИК с последващи свои действия ще разпредели съответния брой шаблони във всяка една община, като приоритетно тези шаблони ще бъдат разпределени в секциите, които с наше преходно решение сме определили, че са подходящи за гласуване на избиратели с увреждания, както на зрението, така и на опорно-двигателния апарат. Там, както знаете, трябва да има обособени специфични паравани за гласуване с по-големи размери от тези, които всъщност ще бъдат налични и където ще се осъществява гласуването с хартиени бюлетини, така че тези наши съграждани избиратели, които за съжаление имат такива проблеми с опорно-двигателния апарат и зрението, да могат спокойно да упражнят своя вод, максимално улеснени от тези шаблони, които виждаме тук. Единствената статистика, която не водиме, е колко от нашите съграждани незрящи са посетили изборните помещения, защото никъде всъщност не отразяваме, ако избирател е с увреждане и посети секцията, какви са неговите увреждания. Така че не можем да съпоставиме някаква очаквана активност от такива избиратели с такива проблеми към броят на шаблоните и определените секции. 72 са секциите определени с наше решение, 90 броя са шаблоните, което подразбира, че в някои от секциите ще има по повече от един шаблон. Не. Подвижните секции няма да разполагат с такива шаблони. Подвижните секции ще обслужат избиратели, които имат затруднения в придвижването и не могат в изборния ден да посетят своята секция по постоянен адрес. Те са заявили отдавна своето желание да бъдат включени в такъв списък. Не са предвидени тези шаблони и няма да бъдат раздавани по подвижните секции. В предходен момент кметовете на общини имат задължение съгласно изборния кодекс да определят с тяхна нарочна заповед такива секции, като се изхожда от принципното положение, че това трябва да бъдат секции на първи етаж в сградите, в които се помещават, да имат достъпност за хора с увреждания, като пък Централната избирателна комисия със свое решение определи и изискванията към параваните, които трябва да бъдат разположени в тези секции. Представете си, в тези секции трябва да има параван с по-големи размери, за да може евентуално избирател, който е с инвалидна количка, да бъде придвижен и да се позиционира вътре. Ще има паравани от тези, които са доставени централизирано изработени бели за гласуване с хартиени бюлетини. И ако в такава секция има и устройство за машинно гласуване, съответно ще има и машина, която си има собствен параван, за да прикрие вота на избирателя, така че ще има създадена организация за избирателите да упражнят своя вод. А тъй като са сложени двата кламера, така е описано в указанията. Подава му и вече незрящия си влиза сам зад паравана с така закрепената. Шаблоните ще бъдат налични в тези секции, които са определени и ще бъдат раздадени утре в съботния ден на представителите на секционните комисии. Когато такъв избирател се яви в секционното помещение, ще му бъде оказано, че има разположение шаблон с специфичната азбука, която е за незрящи. То е, както виждате, те са отбелязани тук. Но дали някой трябва да го настави достоверно шаблон? Това ще го прави член на секционната комисия. Значи с два кламера ще ги поставя от двете страни. И така ще бъде подаден. След това обаче, след отбелязването в полетата, които са празни, самия избирател ще трябва да си отдели шаблона от бюлетината, сам да си я сгъне и така да излезе от тъмната стаичка, там е паравана,
вече за да си поддържи по нормалния ред, нали, да се постави втория печат на гърба на бюлетината и съответно да се пусне. Там вече може да се намеси, ако има и придружител. Така че предпочитание на конкретния избирател е дали ще иска да използва този шаблон или ще се гласува с придружител. Моето лично мнение е, че тези от нашите съграждани и гласоподаватели, които имат проблеми с зрението и могат да четат специфичната азбука, според мен ще искат сами да се уверят, разчитайки по специфичен начин на това, което е отпечатано на шаблоните, както номерата на партиите, номерата на преференциите. И, тоест тук са само номерата, да, не имена. няма имена на партии поради малкото место в шаблони, списани са само номерата, както и номерата на преференциите. И отгоре изборния район, за който се отнася бюлетина. Докъде стига ролята на този придружител при хора с увреждания, законовата му роля? Докъде може да стигне? Придружителят може да влезне с избирателя, да го придружи до паравана за гласуване, може да изрази волята вместо избирателя. Ако избирателя, нали, разбирате, т.е. неговите затруднения са до степен, че не му позволява да използва ръцете си. Нали? Не го пожелавам на никой, но има и такива наши съграждани избиратели, които не могат да използват ръцете си и се налага придружител, който вместо тях да упражни вота. Това пак казваме по преценка на самия избирател да използва възможността да го придружи негов близък или приятел, всъщност да му помогне да упражни своя вод. Или ако мисли, че ще се справи сам, да използва въпросния шаблон, като в решението на ЦИК не се коментира може или не може придружители да помогнат за гласуване с шаблона. Моето лично очакване е колегите от секцията да бъдат гъвкави и да помагат на избирателите да могат да гласуват. Значи, всичко, което е за улеснение, трябва да бъде възприето и трябва да бъде внедрено в изборния процес. Тоест придружителят трябва да пази тайната на вота. Задължен е. Защото на него тя ще му бъде доверена, ако избирателя има подобни затруднения. Така е, по принцип, придружител, затова е придружител на лицето, тъй като придружител се посочва от конкретни избиратели, се предполага, че между тях има доверие по отношение на подадения вод.